Тази сутрин събуди се в интервюто на Мондио говори актьорът Христо Мутафчиев. Това е разговор за социалния ангажимент и ролята на човека в него, за самочувствието в професията, семейството, любовта, родителите и инсулта, който трансформира напълно. Актьор с характер, мъж с каузи. Христо Мутафчиев пред Мариан Станков, Мондио, сега. Аз съм Христо Мутафчиев. It is a cause as a meditation. Аз съм наясно кой съм, колко струвам, какво мога, какво искам и защо го живея този живот. Цялата маска, която си слагам на лицето, в повечето случаи, защото така ми е работата, е на един забързан, енергичен, понякога крайен, агресивен човек. Това не знаят хората, че съм по-скоро чувствителен, отколкото това, което виждат. За себе си аз знам, че живота прилича на сън. Компромиси си правя, но само вкъщи. Вижте в каква седмица правим интервюто. Светът загуби Тина Търнър. Георги Господинов спечели наградата Букър за литература. Литературния Оскар, да. Владо Пенев, Светлана Янчева и Мария Каварджикова имат своите аскери. А обществото се занимава с Гешев и с Борисов. Това исках да ви питам. Какво не е наред с нашата демокрация, господин Мутафчиев? Парадокс, както би казал Райчо. Нашето поколение беше зверски излъгано, а ние сме част от света, който движи света на този етап. А ние като излъгани не можем да имаме доверие вече отсреща. Объркахме се в това, че повярвахме на хора с лични амбиции, цели и идеали. Финно ни подхлъзнаха на бананова кора. Обаче така като ви слушам, извинете ме за израза, но тези перверзни времена не са свършили. Ние все още май сме на тази бананова кора. Не са, да. Отново позволяваме някой в момента да мисли вместо нас. Къде сме ние тогава? Ние сме малко загубени в превода. Защо? Защото не владеем чужди езици. Защото вие сами виждате, че в момента има така уклон към популизма. Например, в Италия, когато популистската партия казваше, че ще махнем Италия от Европа, ще извадим от Европа, стига се с това евро и така нататък. И така да спечелиха. След което издаваха въпроса, а кога ще излизаме от Европа? Говорите за Джорджа Мелони. Да, кога ще излизаме от Европа? Тя каза, чакайте, аз не съм казал такова нещо. Вие сте ме разбрали правилно. Това не чака и нас. Ако не мислим предварително, деня за размисъл на българина е след изборите, а не пред изборите. Той след това се замисли и си казва, какво стана сега пак, бе? Абе, защо пак тия е? Защо пак уния? Ми ти къде беше през това време преди това, бе? Да прочетеш, да се информираш, да се подготвиш, да задаваш въпроси. Защо я докарахме до тук? Какво би казал Райчо, вашия герой от моноспектакъла ви е Плачна ангел от Стефан Царев? Райчо е много тъпо парче. Едва ли би казал нещо, освен да отиде отново и да каже, не, ще се прибирам в затвора. Ама на него, защото не му харесва демокрацията, именно, той иска да се върне на едно място, което намира за безопасно. По-скоро проблема, който визира и Стефан Цанев, е какво избира човека, в частност българина, това да бъде свободен или да има сигурно легло къде да спи и ядене на масата. Но каква е цената на свободата? Цената е от миналия живот. Ние готови ли сме да я платим? Май не всички, но пък обществото се изгражда от личности. Другото е маса. И ако ние искаме да бъдем общество, ние самите трябва да се превърнем в личности. Ние сме много силни само в социалните мрежи. Там издаваме присъди. Аз би ги забранил веднага, категорично, социалните мрежи. Това са така наречените трапезни анализатори. Аз, слава богу, не съм трапезен анализатор и затова моят живот тече в друга посока и аз нямам време да се занимавам с някакви хора, седнали там и обсъждащи великите сили, свалящи Путин, унищожаващи Байден. Какъв е монолога ви за днешните времена? Много бих искал да изръка монолога на Стамболов от пиесата на Стефан Цанев, Духът на поета. Минаха ония години, в които народите излизаха на поставите и крещяха да живей и долу. Народът сега спи, Захари, спи.
То, разбира се, за правителствата е добре, когато народите спят, ама понякога ме хваща яд на това наш заспал народ. Народа не вярва на опозицията, защото и тя е цялата флена. Но бива да търпи и спи, бива да спи да търпи, бива да спи, ама чак пък толкова е бива, бе. Направо е скучно да се управлява такъв заспал народ. Кой първи ви каза, че имате талант? Никой. Знам кой пръв ми помогна. Кой? Един прелестен актьор от Пловдивския театър, Стоян Сарданов. Той ми даде материалите, подготви ме, не станаха първите два пъти и на третия път, когато кандидатствах, вече ме приеха. Във втория път ме скъсаха с презумпцията, че съм имал уморен глас. Което... Кой ви скъса тогава, помните? Професор Енчо Калачев, да. Но така да, аз не се сърдя, защото пък скъкъсейки ме той, аз попаднах в клас мечта. Класа на маминка на професор Надежда Секова. В телефонния ни разговор ми казахте, никога не съм имал самочувствието на толкова талантлив актьор и за това толкова години не съм мислил за моноспектакъл. Така е, да. Сега вярвате ли се? Не. Но виждам, че го мога. Аз съм гледал моноспектакли на най-големите за мен български актьори. Наум Шопов, Кръстило Фазанов, Велко Кънев, на Камен Ентертейментите. Всичко, Камен Донев. Да, Камен Донев. Да. Извинявам, че го казвам на малко име, но той ми е брат, че все пак съм за публиката, вие все пак сте живели пак в една стая. 4 години в една стая. Как се живее с идиот в една стая? Не знам той какво би казал за вас. Много го обичам. А и Мариус, разбира се, не на последно място. Мариус Коргински, който гениални неща прави в неговите моноспектакли. Аз съм си задавал въпроса, добре де, аз дали съм толкова интересен, за да държа публиката час и половина само аз на сцената и да ни я умръзне. И винаги съм стигал до тезата, че аз нямам самочувствието да съм толкова добър актьор, за да мога да занимавам публиката час и половина само със себе си. Когато се появи текста на Стефан Цанев и го прочетох и се влюбих от пръв поглед в него, другото падна. То просто някакси само по себе си се изтъркули на някъде. Къде остана? Защо те няма? Още ли сте битка джия? Не ми се е налагало скоро, но ако се наложи, близам веднага. Ако имам кауза. Коя битка ви умори най-много? Може би битката, докато се сдобре със себе си, беше уморяваща. Не физически, на психическо ниво. За успеха на един човек съдя не по това колко високо е стигнал, е скочил, а по това как отскача, когато се удари в дъното. Думите са на лошото момче на американската армия, генерал Джордж Патън. Той участвал и в Първата, и във Втората световна война. Те обаче какво имат общо с вас? Ами аз стигнах дъното. Това е нещо, което прочетох на късмечи от кафе, след като излязох от болницата. С моята случка стигнах дъното и започнах да скачам нависоко. Говорите за инсулт. Именно да. И започнах да отскачам и видях, че мога да отскачам още по-нависоко. А защо ви се случи? Когато познаваш пътищата на България като мен, когато караш автомобила си, ти знаеш в перспектива в кой завой с колко километра трябва да влезеш. И не поглеждаш към километража, за да сверяваш. Не поглеждайки към километража, ти не виждаш, когато ти светне лампичката на маслото. Организмът ми е давал сигнали. Няма кой да ги види. Имаше ли момент на слабост във вас, че няма да се справите? Имаше един отвратителен момент. Не знам дали да го характеризирам като слабост. След операцията в Иван Рилски болницата лежах в едно легло. До ушите бях в... Да не казвам в по... памперси и така, лежа, абсолютно безпомощен съм лежал. В един момент се появи една санитарка с умиска, която влезе запред на ръкавите, хвана ме за врата, за единия крак и направи така, зум, и ме обърна наобратно, развърза ми памперса, почна да ми сменя каквото трябва, така, след което ме оправи, хвана ме пак така по същия начин, направи зум, наобратно. Като завиме, на виенско колело сте били. Да, завиме. Аз бях се така. И си казах, Христо, ти си Христо Мутафчиев. Не можеш да позволиш да се случва втори път това. Ти трябва да се махнеш от тук. Ти трябва да станеш от леглото. Трябва да ходиш сам да излезеш от болницата. След това ме преместиха на 4 километър, къде ми е мястото, разбира се. И започвах да работя с рехабилитаторите, моите приятели. Смело мога да потвърдя, че са ми много близки на сърцето приятели, двамата рехабилитатори, с които работих изцяло, за да стигна до състояние, в което на третия месец да стана от теглото, да мина целият коридор и да се радвам като малко дете. Няма забравя Яна Борисова, също мотивирайки ме много, когато писахме първата книга с нея, ми каза така, Христо,
Много е лесно да си здрав, без инсулт, да си пич, да си мъжкар, да си Христо Мутафчиев и да ходиш като мачо по Раковска и да ти се заглеждат жените. Айде направи го сега в това състояние. Докажи ми, че си пич, като го направиш в това състояние. Гъмов, който ми е много близък на сърцето, така ме измъкна от състояние и от такива неща. Идвайки в болницата, когато дойде да ме види за първи път, влиза в стаята. Аз съм легнал, взел дал. Така. Току-що умрял, нали? И той ме поглежда и каза: "Айде бе, брат ми, какво си легнал на това легло? Айде, вънка съм организирал на полянката мачлена малки въртички." "Ао, ти пък си парализиран ли бе? Ао, ти не можеш да си движиш краченцата. И ръчичката ли не можеш да си движиш?" "Нищо, брат ми. Ще те турим вратар, ще бием само в тази страна." Ти си кажеш, къде си тръгнал да се съжаляваш? Години по-късно в Тутракан, на една вечеринка, му викам: "Добре, как може да го кажеш това тогава?" Той вика: "Да, защото не знаеш колко рев съм изревал по коридора, докато дойде до това стая." Много обичам това момче. Какво научихте за себе си след тази среща със смъртта? Първо, че няма да се дам толкова лесно. Второ, че имам малко, но изключително ценни приятели. Разчистих списъка с другите приятели. Абсолютно точно си показа ситуацията, кой е оня, който е в сърцето ми и до мен. И ме усеща така. И кой е бил с мен само заради това, че може да ми се обади, като е в компания. Някъде така, е, сега се обада на Христо Мутафчиев, бе, чай бе, сега ни, брат ми, какво правиш, бе? Не така пием с едни приятели. Защото има много такива. Разбрах, че имам семейство, което адски много държи на мен, че моето семейство е непоклатимо. Защото съпругата ми стоеше зад гърба ми във всеки момент. Да поговорим ли за любовта? Ти водиш интервюта. Well, the men come in these places, and the men are all the same. Какво научихте за жените с годините? Че са добри същества. И че е много важно мъжът от среща, който и да е той, да намери само верния подход. А верният подход изисква усилия и трепети. Баща ви какво ви казваше за жените? Баща ми никога не ми е говорил за жените. Никога? Никога. Той се съмняваше изобщо, че аз ще стана актьор. Той винаги се съмнява в мен. Защо? Защото беше такава натура. Много показателно, след като кандидатствах и няколко пъти и така. И майка ми беше казала, че ако ме приемат на този път третия, ако ме приемат, ще купя уиски и ще почерпи цялата община. И когато ме приеха и се прочетоха списъците, аз звъннах по уличните телефони, имаше едни кабинки, улични такива, с карта. Звъннах по телефона вкъщи, баща ми вдигна. Аз му казах: "Кажи на майка ми, че ще черпи общината." И той, въпросът, който ми зададе, беше: "Ти гладен ли си?" И аз казах: "Татко," и просто затворих телефона. Може да зададеш такъв въпрос на един човек, който в момента не е на себе си? Гладен ли си? И той най-вероятно не е бил на себе си в този момент. Сигурно. Не, не го упреквам. В смисъл, не упреквам никой. Не, говорили ли сте по-късно за много, този момент? Много пъти сме говорили, но той никога не е бил от съвременните родители, които, знаеки, че имат момче, знаеки, че ще се среща с момичета, никога не е бил от тези родители, които да водят такъв тип разговори. Той се е стеснявал повече от мен, най-вероятно, да води такъв тип разговори. Вие с вашите две момчета говорили ли сте на тази две момчета? Той големия на 30, кога да говориш с него? Той вече... И когато беше по-малък. С малкия сме говорили, и то най-вече майка му, която се опитва да бъде приятелка с него. В момента се опитвам да провокирам дъщеря ми да ми споделя, за да мога да я предпазя. Не за да знам. И там ще е по-голямата. Не ме питай. Не ме питай, защото като ѝ каже нещо и тя като каже: "Уф." Направо ми иде да я отвърта един цигански, да й каже: "Кой ми овкаш?" Не, запазвам самообладание и се опитвам да я провокирам по някакъв различен начин да споделя с мен, за да мога да й разкажа от какво трябва да се пази, а не как да се пази. Тя ще намери начин да се пази. И затова не пропускам сутрин, като ти го научиш, да й кажа: "Пази се, забавлявай се, обичам те." Силата или красотата? Кое е водещото? Зависи от гледната точка. А от вашата? За мен красотата. Когато има красота в всеки смисъл на думата, тя вече е сила. Ако трябва да вечеряте с благотворителна цел, с една известна жена от света, коя бихте избрали?
Не, за съжаление, тя почина. Коя тя? Ти на Дънър. Тъй като е шемет, би ме завихрила в уникални неща. И на мен това ми харесва, защото няма да ми е скучно с нея. Духа, който тя носи, е на необуздан ад. Така я чувствам аз. Това е съвет от мама, която също я няма. Казваш, Христо, като харесаш някой, веднага му казвай. Защото не знаеш кой от двамата утре няма да го има. Майка ми беше изтъкана от любов. Ние сме отгледани с сестра ми в много любов и свобода. Тя никога не ми е казала това, не го прави. Тя винаги ми е казвала, излизаш навън да караш колело, ако ми се върнеш с разранени колене, ще ти щупа главата да знаеш. Аз имам много смешна случка, ако е време мога да ти разкажа. Тъй като на времето носих скоби, тъй като забите бяха така. Ходих в Пловдив, от Карло в Пловдив, да ми взимат в съботехника мерки да ми слагат чене. Тогава бяха чене скоби. Много неудобно нещо беше. Играем на нашата улица в Карло и отиваме в срещния двор на една трънка, една слива, да едем зелени сливи. Аз се качвам една слива, обаче с това чене не мога. Свалих скобите и ги закачих на една трънка. След което си слезах и се прибрах. Майка, къде сте скобите? Мина сливата на чалбура. Отива да си ги взимаш. Отивам, търсим. По дърветата няма. Ето ти 2,50 за влака. Утре отиваш с влакчето сам в Пловдив, нови скоби да ти сложат. Добре, отивам аз да си ги взимам. Съм с скобите вече, обаче те стегнати много. Аз съм ги разслабил леко и стоя на прозореца на влака така. Стоя на прозореца и на долна махала виждам две магарета как се таковат и само бях и хъп, паднаха на перона. Прибирам се вкъщи. Майка, къде сте скобите? Еми на долна махала на гарата. Що бе? Не, защото така и така време. Бой! Помляваме от бой. И казват ти 2,50, утре отиваш от Пловдив, си правят нови. Отидох пак, ми взяха, прибрах се. Но на долна махала аз съм си седнал в купето, затворил съм всички прозорци. Минимизирали сте риска. Това е моята случка с майка. If blood will flow, with flesh and steel are one, drying in the color of the evening sun. Мъжете като вас плачат ли? Само когато има истинска причина. От кога не сте плакали? 2011. Защо плакахте тогава? Ами зарових си лицето в облак. Ах, колко поетично звучи. Много хубаво. Що ползваш клишета, бе, Христо? Ще зарови лицето си в облак и тежко на земята тогава. Това имах предвид всъщност. Ма що трябва да използвам такива работи. Но лежах в болница на 4 км, пак казвам къде ми е мястото. И ми стана тъжно. Просто се завих през глава, наревах се много хубаво, след което си се отвих и казах, трябва да се махаш от тук, чуваш ли какво ти казвам? Ако сега 20 годишния Христо ви срещна на улицата, какво ще си помисли? Предполагам, че би казал, не, това не мога да е истина. Това не съм аз. Ако бяхте Господ... Подготвил съм се. Добре. Какво щяхте да казвате за Христо Мотовчев? Пич, дал съм ти втори шанс. Продължавай да живееш, не го пропускай и по-кротичко. Това е научения урок. Определено. Ние хората да живеем така, сякаш ще живеем с орлите. Когато разбереш, че живота свършва рязко и неочаквано, си променеш матрицата. Аз разбрах, че нямам време. Си губа времето с глупости през втория шанс, който ми е даден. Какво ще напише историята за вас? Искаш да ти отговоря като Стоянка Мотафова. Дрея ми, какво ще напише? Тя пред мен го е казвам. Дашо за това го казвам. Не, наистина е така. Дрея ми, какво ще напише историята? Аз и да й кажа. Какво искате обаче хората да казват за вас? Толкова. Искам като ако ми видят лицето, снимката, образа, само да бъдат
всичко е казано.